Лошо осветление и вечеря с таймер. Но това означава само едно, че качеството на снимките не показват храната в пълния и блясък, а ограниченото време за да се нахраним означава, че отидохме без резервация в 17 часа и ни казаха, че имат свободна маса само до 19. Защото след това всички маси са резервирани. Тоест, на кой му пука за лошото осветление при положение, че храната е толкова вкусна и това не е снимачна площадка, а ресторант за хранене. А ограниченото време за хапване от цели 2 часа са напълно достатъчни, за да започнем с предястия, да минем през основно и да завършим с десерт. Тъй, че, мили хора, по-хубави кадри от тези няма да се получат. Затова пускам каквото имам, а ви отидете на място, за да видите с очите си. Всичко, което опитахме в ресторант Светла, ни хареса, а то е следното. Трюфелова размазка, родопски кашкавал в кадиф и сладко от кайси, гъши дропстри удивителни, супер вкусен, патладжан, телешки кюфтета, които имаха вкус на суджука, аз обожавам този вкус, и невероятно вкусен еклер, 2 чаши вино и вода. Цена 80 евро.